Днес информацията е достъпна мигновено, а това променя ученето. Учениците са различни и очакват различни роли. Моделът едно към едно трансформира учебния процес по начин, който ангажира вниманието и развива важни умения на учениците и учителите. Но как се започва едно към едно? Първо, на училището му трябва облак. Не, не е такъв. Такъв, виртуален облак. Място, където да се съхранява информацията, която учители и ученици създават и използват навсякъде и по всяко време. При едно към едно всички учители и ученици разполагат с персонално устройство за обучение, с което работят бързо и сигурна среда по своите проекти. През 2020 година изследвахме и описахме модела в 7 училища по поръчка на Министерството на образованието и науката. Ето и изводите. Учениците от паралелки едно към едно участват много повече в създаването на учебно съдържание, отколкото своите връзници, които не се обучават по модела. При едно към едно учебният процес може да протича сигурно, както в класната стая, така и у дома. Както и тук. Да, тук също. Навсякъде. При едно към едно учениците са по-активни и по-заинтересовани да учат. С едно към едно се повишава успехът на учениците и те развиват своите дигитални и културни умения, както и умението за работа в екип. А какво мислят родителите за едно към едно? Само след 3 месеца работа по него, над 80% от тях подкрепят и препоръчват модела. Макар и при представянето му половината да са били скептично настроени. Да обобщим. Съвременна технология, повишен успех и интерес към ученето, развиване на компетентности, щастливи родители – Моделът едно към едно дава умения за цял живот чрез съвременно училище.